就这。Да ядеш. Дори да се спи, важното е да ядеш. Какво ще си вземаме? Гали. Да вземем един шефа. Добре, но той е само ти си. Маги. Асен. Ако сега тук отзад пише Калоян или Кала, ще писна Мия. Брат, кой се казва Мия? Ицук хазарта. Ай, нещата не може да се изкара. Айде сега какво да вземаме? Шефа. Приятелка. Веселяка. Веселяка. Дай да се разменим. Аз съм веселяка по принцип. Сега как беше? Човек, че забрах как се прескачаш. Кой крак първо беше? Той е ли? Какво прави той дете с тази камера? Снима как прескача огради. 就这。 Не. Добре, ли ти до сега не беше в Бургас, докато ме нямаш? Да. Един ден си в Русия вече си тръгваш. Не бе, той само за един ден. С баща ми имаме работа в едно село. Снима, давай! Намали бе! Добре, стоп! Така е добре като скорост. Така е добре като скорост. Стоп! Това е добре като скорост. Не засилвай повече.